Надявам се, че ще ми простите вълнението, ако ми затрапери папката. Също в ръката. Аз съм си написала презентацията, за да мога да обхвана всичко, което искам да кажа днес, да ви представя днес по възможно най-добрия начин домашното образование. И така, първата точка, която съм си поставила, да си изясниме какво е това домашно образование и има ли такова животно у нас. По принцип, домашното образование е най-старата форма на обучение в човешката история. Способността да получаваш, да развиваш, да предаваш знания е една от най-естествените човешки способности. Няма да се спирам сега на въпроса за възникването и развитието на традиционното образование, такова каквото го познаваме, но не мога да не отбележа, че днес в началото на 21 век сме поставени в условията на една нова обективна реалност, и която е свързана с развитието на информационните комуникации, технологиите, с отварянето на границите, с по-интензивното движение на хора и капитали, възникването на нови възможности, нови професии, свързани с пътуване зад граница. В резултат на това се появи потребност от нови форми на образование. Затова и възникнаха тези форми, де-факто, независимо регулирани или не, които са различни от традиционните. Някои от тях въвеждат иновативни модели, други се връщат към домашното образование, но в контекста на новите реалности, възползвайки се от различни форми, методи и средства на обучение. И така, има ли домашно образование у нас? По данни на Асоциацията за домашно образование, над 100 семейства практикуват такова у нас, а някои данни сочат, че е възможно техния брой да достигнат около 400. Да достига. Така че харесвано или не, приемано или не, разбирано или не, на практика домашното образование съществува у нас. Или то се практикува. И така, втората точка, цел, която сме си поставили за изясняване, има ли да дефинираме новите цели или въобще целите на образованието и домашното образование като един от възможните пътища за изпълнението ми. Бих искала да попитам, едва ли ще може да получа отговорите ви в момента, но някой знае ли каква е целта, какви са целите на образование в държавното училище у нас? Някой знае ли формулирана целта на образованието в държавното училище? На практика такава цел има. Такава цел има. Според нея би трябвало да е организирано, структурирано и въобще цялото образование да е подготвено. Но истината е, че повечето от нас не знаят, или почти никой от нас, каква е точно целта. Също така в обществото ни няма гласност по тая тема, няма разбиране. И което също е най-интересно, че и за работещите в системата на образованието целта също не е ясно формулирана или изяснена. И така на въпроса защо има семейства, които избират този начин на обучение за децата си или различни други нетрадиционни форми, може да се намерят толкова отговори, колкото и практикуващи. При всички положения обаче това е свързано с възпитателните или обучителните цели, които си поставят семействата. Аз мога да кажа за нашето семейство или нашата цел като родители е да отгледаме, възпитаме и обучим децата си, така че в края на периода на израстване те да бъдат личности с осъзнати и разгънати лични качества, които да могат да се ориентират адекватно в социалната и икономическата среда на обществото ни и в по-широк план на европейско равнище и да имат необходимите знания и умения за това. Освен това, отчитайки динамиката на съвременния живот, ние искаме да ползваме такава форма на обучение, че да не сме зависими от мястото на живеене. Преди 10 години, 2 години преди най-големия ми син да бъде първи клас, ние се интересувахме какви са възможностите за различни форми на образование и се оказа, че в една от тяхните забравих как се казваше в момента,
Има форма на образование, която се нарича дистанционно обучение. Ние се заинтересувахме, разпитахме и казаха така. А тази форма не е развита. След 2 години ние отново попитахме за тая форма. Те казаха, тая форма не е развита. Накрая говорихме с различни хора в различни институции. Те казаха, ами тази форма ние трябва да имаме, понеже сме подписали едикви си документи и затова тя фигурира. Но де-факто тя не е никога разработвана. И всъщност се фигурира само така, на хартия. От друга страна казват, няма интерес. Да, аз като отида там, на мен ми казват, не е разработена. И фактически интерес има, защото по данни на различни директори, знам, че има много ученици, чието родители пътуват в чужбина, взимат децата с тях. Изключително неудобна традиционната форма на образование. Няма как децата да наваксват и се правят едни договорки, едни схеми, естествено неофициално. Така. И така, ще добавя и това, което сподели в наш разговор първоначалния обявения говорител, Маги Соколова. Тя, например, добави като акцент, че иска да научи децата си да водят природосъобразен живот. Екологичното мислене да е част от стандарта им на живот, а не просто понятие. И сега, образованието по дефиниция на педагогическата наука е продължителен процес, чието 2 основни дяла са възпитание и обучение, и в края на който се получава определена образователна степен. Така стигаме и до въпроса с дипломата. Един много често задаван въпрос, ще имат ли такива деца диплома? Всеки домашен ученик може да се включи в homeschooling програма. Това са образователни институции, които имат разработени програми за домашно обучение. Те са изключително гъвкави по отношение на индивидуалното ниво и развитие на всеки ученик. Имат дистанционна форма на обучение и при успешно положени изпити и достигане на необходими кредити издават съответните сертифицирани дипломи за средно образование. В някои програми, например, за да се получи такова образование, ученика трябва да кандидатства в 9-ти клас, т.е. не е задължително той да е бил техен ученик до тогава, но от 9 до 12 трябва да работи по тяхните програми, да отговаря на тяхните изисквания. Естествено, дипломата, която получава, не е българска, но тя е равностойна на всяка една диплома, получена за средно образование в чужбина. С нея може да се кандидатства в различни висши учебни заведения извън страната. Надявам се за сега. Дали това е добро или лошо, децата да имат чуждестранна диплома? За мен това е неправилно зададен въпрос. Тъй като става въпрос за правото ни на избор на образование. Мисля, че много нелогично би звучало, ако някой тръгне да спори дали едно дете трябва да учи търговска гимназия или езикова гимназия или да постъпи в американския колеж. Право на избор. Отново ще подчертая право на избор на образованието. И така, как се реализират възпитателните принципи в домашното образование? Тук вече влизам в 2 основни дяла извън дипломата. Колкото и да е подготвен един кадър за работа с деца, всички знаеме, че всеки прилага възпитателните си принципи според своята философско разбиране и според своите способности. Ще дам един такъв пример. Когато раждах 4-тия си син, педиатъра, който беше един компетентен педиатър, като разбра, че имам още 3 малки деца, попитам, как се справяш, нали? Аз започнах да й разказвам какво прави. Тя каза, аз тия неща ги знам и съветвам хората, обаче аз имам вкъщи 2 малки деца, в които въобще не мога да се оправя. Тоест, едно е да знаеш, друго е да искаш или да можеш да приложиш, да решиш да приложиш и така нататък. Само това, че имаме дипломи или че сме научили нещо, все още не ни прави наистина компетентни. В смисъл, все още не значи, че ние ще го използваме. Какви принципи на възпитание използвам аз като родител за моите 4 деца? На първо място,
На първо място е грижата ми да поддържам здрави взаимоотношения с моя съпруг. Сега няма да обяснявам как, тъй като това не е целта на този форум, на това събиране. Но ще кажа, че за мен това е много целенасочена работа в тая посока, защото смятам, че е изключително важно за децата и за тяхното развитие. Такива условия, в смисъл на взаимоотношение в семейството. На второ място бих сложила осъзнаването, че разполагаме с определен отрязък от време, в който можем да окажем възпитателно въздействие. Често си правя прооценка на определен период от израстването им и се питам, успях ли да им дам, да им покажа, да ги науча, да им представя необходимите възможности за правилното им развитие. И това ми помага аз да се коригирам и да съм по-адекватна в следващия етап. Също така, знаем от психологията и педагогиката за значимостта на възпитателното време, а това е всяко време, което прекарваме с децата си. На практика възпитателно време е всяко едно време, което прекарваме с децата си. При домашното образование, както може да се досетите, тези възможности са много по-чести, много по-интензивни. Съобразяването с възрастови особености и индивидуалността на детето е предизвикателство от най-ранна детска възраст. Всяка една майка знае за разликата между 3 и 6 годишно и годишно, да, и месечно бебе или 3 и 6 годишно дете. Много често в нашето общество всичко се свежда до смисъл относно възпитанието и разбирането на възрастовите разлики. Всичко се свежда до не пипай, не прави това, не отивай там и то не разбира. А изведнъж в училищния период ние казваме, това дете тук, нали, трябва да си развива мозъка и пълниме мозъка му с всичко, което може да го напълниме. Така общо взето става един голям мозък в крайна сметка. Относно принципа на уважение, на уважително отношение, ще кажа, че това е нещо, което непрекъснато работя със себе си. И то не е защото не оценявам правото на избор или на изразяване на мнение и така нататък, защото по мое мнение като цяло уважението е липсващ фактор в нашето общество. Мисля, че примери няма смисъл да давам. Имаме твърде много, за съжаление. Така че и аз като българка съм засегната от тази липса. С други думи, липсва ми модели на взаимоотношения родител-дете, изградени на уважение. Както и това да преодоляваш собствения си егоизъм, излишна гордост, не става въпрос за достоинство, за да оцениш и да се отнасяш уважително и с разбиране към човечето срещу тебе. Което на всичкото отгоре много често се държи предизвикателно, грубо, егоистично, а на моменти и направо безумно. В сферите обаче, в които сме успяли да постигнем такова ниво на уважително взаимоотношение, наистина резултатите са много добри и се струват и те ме мотивират аз лично да продължавам да работя в тази посока. Макар и към края, но не и на последно място, слагам ролята на правилата и изискванията към децата ми. Може, не може, трябва. Вкъщи имаме правила относно организацията на дома ни, както и всеки от нас има различни отговорности. Така, например, момчетата се редуват всеки ден от седмицата относно прибирането на масата след хранене. Имаме правила за това да се храним, например, само в кухнята през седмицата. Но аз си оставям такива отдушници, да кажем, в събота всички правила относно организацията отпадат. Те могат да ядат дори в леглата си, дори аз им сервирам в леглата. В интерес. Случва се. По отношение на трябва, най-големият ангажимент към момента е усвояването на знания. Когато отказват да го поемат, обикновено търся причина, давам им време да си починат или да се разнообразят, но не го отменям по никакъв начин, т.е. изчаквам малко във времето те да достигнат до някакво ниво или на зрялост, понякога е въпроси на зрялост или на разбиране. Нещо, което разбирате, че в традиционната форма на обучение няма как да се случи. Естествено, водим много разговори, много дебати, залагам някои условности
И така, тук има безкрайни примери, тъй като ежедневието ни дава десетки примери. Се сблъскаме така сигурно по 10 пъти на ден с подобни предизвикателства. По отношение на културосъобразност и след това ще премина към другия така един ключов принцип, за който много вълнува обществото, който се нарича асоциализацията. Но по отношение на културосъобразност, на първо място се опитвам да утвърдя позитивна, балансирана посока, тяхната идентичност като българи. Много така, например, официални празници като Освобождението, Съединението, Независимостта на будителите са празници, в които украсяваме дома ни с знамена, слагам покривки, такива с традиционни мотиви, свещници с традиционни мотиви, но най-вече, най-важното е, че винаги имаме един тържествен обяд или вечеря, посветени на съответния празник. И децата поне седмица преди това са работили, по-големите разбира се, са проучвали дадена личност или защо въобще празнуваме или какво представлява този празник и на тия обяди или вечеря, зависимост как сме се организирали, те споделят това, което са научили с всички останали. Задължително, като семейна традиция, винаги 19 февруари и 24 май са времето, когато семейно отиваме и поднасяме цветя на паметниците, знаете, съответно на Левски и братята Кирил и Методий. Така, много ключово, според мен, е възможността семейството да се забавлява заедно. В тази връзка имаме нещо като семейна програма с цел ежедневието да не ни завлече и да не отпаднем буквално от това. Всеки петък вечер, например, ние сме го обявили за семейна киновечер и сваляме подходящи филми, съответно с традиционните пуканки или сладкиши домашни. Всички гледаме и така нататък. Излизаме заедно много често, но минимум веднъж месечно. От няколко години насам си правим така наречения семейен сървайвър. Аз бях подготвила така доста богат снимков материал, който имаме, за съжаление, не можахме да го използваме. Почти всяка неделя след обед сме в парка, вече само с малките, разбира се, по-големите са 14-15 годишни и те имат свой кръг приятели. Но, първоначално бяхме цялото семейство, сега полека-лека всеки си поема, с неговия социален кръг. Но почти винаги сме с приятели или в парка, или на гости и така. Какво относно социализацията? Както разбирате, първо, социализацията си тече така или иначе, но аз ще ви прочета какво, да изясним термина социализация. Какво казва тълковния речник? Какво е това социализация? Приобщаване към среда, колектив, общество. Естествено, семейната среда е базовата за домашните ученици, но в нея децата имат възможност за достатъчно взаимодействие, както помежду си, така и с родителите. Тук те се научават как да се разбират един с друг, как да уважават и ценят личността на другия, как да работят заедно в група, как да решават проблеми заедно, как да решават възникнали конфликти помежду им или в взаимоотношенията им с други хора. Тук включвам и кръга от роднини, съседи, приятели. Децата също така имат различни занимания по интереси, където също влизат в различни взаимоотношения и връзки. Всеки един от моите синове има различни интереси. Един от тях ходи на брейк, другия на китара, третия плува, малкият също играе брейк. Всички обичат скоро от миналата година бейсбол, се запалиха. Опитвали са много различни други неща, футбол, теквондо, не знам дали ще сети за всички форми. Но всеки от тях си е намерил нещо, което наистина му отговаря на нуждите, на потребностите и съответно работи. Най-големия ми син, например, в момента ще кандидатства за световното по брейк. Наскоро бяхме на концерт на китара, една много силна школа, в която участва втория ми син. И така.
Относно това дали тези контакти са достатъчни. Ще спомена само, че според психолозите, значи, нека да сложим, просто да си отворим тая скоба. Феномена на отчуждаването в по-големите градове е известен за психолозите. Тоест, там, където имаш много голямо струпване на хора, се наблюдава изолация и отчуждаване. Истинските взаимоотношения и реални контакти и ползотворни контакти се получават в по-малките общности. Така че дали децата могат адекватно да се адаптират в обществото, на практика остава безсмислен. Тъй като, по изложените вече причини. И така, преминаваме към обучението. Сега, обучението по принцип изисква, т.е. обучението се разглежда обикновено в контекста на определена среда, с определени методи, форма, време, средства. Сега, разбирате, че тук средата вече не е формална, е неформална. И съответно се възползваме от всички привилегии, които предоставя неформалната среда. Тоест, обучителното време, то вече не е ограничено в определен час. Ще уча само сега тук математика или само български, или имам 30 минути за история. Нито пък е определено само от определено място или само в училище ще уча, нали, вкъщи пише домашни. Де факто, обучителното време става почти като възпитателното, то може да е по всяко време да възникне. Ще дам пример с малкия ми син, Майкъл, който миналата година беше предучилищна, имаше страшен интерес към математиката, просто той числата до 100, събиране, изваждане и преминаване на десетицата, без проблеми се ориентираше. Знаете, в нашото училище това се учи, в първи клас се учи от 1 до 20 с преминаване на десетица, събиране, изваждане, а той учеше до 100. И в един разговор между братята му той се заинтересува от умножението, при което, след като се заинтересува, ние решихме да му представим един бърз, така по-лек вариант. Обаче той схвана принципа на умножение. Де факто сега трябва да е първи клас, втори срок, но той учи в момента умножение и деление на числата. Просто защото той самия прояви интерес и се развива в тая област. Ще ви кажа обаче, че не е така с четене и писане. При четене и писане той буквално отказва да работи. Проверихме различни причини за това и накрая го оставихме за определен период от време и започнахме с индиректно да работим. Тоест правиме различни скулптури, правиме различни от пластелин, буквички или най-различни формички, в които изобразяваме буквички. Също така го карам, като сме в магазина, му казвам, иди до щанда, където пише еди какво си. Той как не мога да чета. Аз казвам, не знам, може би потърси първата буква, ето така изглежда. И в един момент той самия прояви интерес и всъщност вече от един месец той работи усилено и между другото навакса много бързо. Знаете, че се почва с гласните в българския, след това сонорните и след това така нататък. Ние сме вече на въздушни-беззвучни съгласни, ако на някой това му говори нещо. Но за един месец това наистина много бързо усвоява нещата. И така, как минава един ден? Много различно. Смисъл, много различно за всяко едно от децата. Зависи според техните индивидуални способности и нагласи. Всяко дете си има своя програма, но, например, втория ми син, той е изключително целенасочен човек, като знае, че има ангажимент, той просто така няма нужда да го подсещаш, той отива и го прави. Той се събужда, прави си там съответния туалет и ангажиментите, каквото има, и сам си отива, взима и започва да работи. Примерно, големия ми син не е точно така, той си има друг начин. Той има някаква програма, която следва, но може да кажа днес страшно много ми се учи испански, искам да чета повече по испански, няма да уча по-английски, утре ще уча повече по-английски. Окей. Просто е в крайна сметка да си го научил, нали? Така, третия ми син, да кажем, той пък винаги, на смисъл, иска да започнем заедно. Търсиме,
когато каже, мамо, може ли да започнем да учим? Казвам, окей, сядаме. Но в момента, в който започнем, той започва да работи. Общо взето, може би има нужда така малко от присъствие, от комуникация. Почти, общо взето, след трети клас децата работят много, много самостоятелно. Нещо, което трудно се наблюдава в традиционната форма. И така. Въпросът, може ли родителя да бъде учител? Сега, аз пак ще кажа, и методите, и средствата, и формата, и средата са много различни. И затова ние често слагаме този кълъп, който имаме в себе си, родител-ученик, в домашното образование. Но той е просто неприложим. Там нещата просто работят по друг начин. Освен това, възползваме се по всякакви възможни начини от новите технологии. За самоподготовка, за програми, които могат да ползват от интернет, самостоятелни проучвания, които правят, езици също могат да учат, нали, или да си помагат по-скоро. Онлайн връзки с преподаватели, примерно по английски вече ползваме, тъй като те са на съвсем друго ниво от мене. Форуми, в които участват, образователни форуми, в които те обичат да участват. Тук не мога да не спомена Дарин и неговито уча.се, което също много обичат моите деца. Има някои предмети, които те го използват. Много го харесват, обичат да участват и във форумите, много са активни там, във въпросите, дискусиите. Така че благодаря на Дарин, не знам дали чува, но ако чува и вижда, наистина горещи благодарности съвсем от практиката. И така. Така че, дали един родител може да бъде учител? Вижте, първо, всеки един средно образован човек, значи с ниво над средно, завършил над средната диплома, така да кажа, би трябвало да може да предава и да възпроизвежда информацията най-малкото до основно образование. В смисъл и основното образование. Значи, наистина не е нищо сложно, просто всичко е въпрос на мислене. Механизмите ни, всъщност пречките ни са тук в ума ни най-вече. Просто ние сме свикнали на модела учител, ученик и не може да си представиш, че всъщност ти можеш да предадеш един урок по физика за ток. В интерес на истината, прочетете си един урок за тока. Нищо сложно. Може да го предадете, да го научите и да го предадете. Но не е това същественото, защото знанията днес не са заключени между стените на училището или на библиотеката. Реално знанията отива на една мишка разстояние. Към днешна дата не толкова т.е. не толкова способността да помниш или да можеш да предаваш е толкова важна. Способността да намираш знанието, да намираш информацията, да можеш да я отсяваш и да намериш, да можеш да я отсяваш и да я можеш да я преценяваш. Така че това са едни нови способности, които и ние развиваме в нас и съответно помагаме на нашите деца да развиват. Тъй като де-факто новото време то вече изисква подобен род умения. И така в заключение мога да кажа, че домашното образование в значителна степен решава успешно проблемите на традиционното, а някои от тях отпадат автоматично. Така, например, в чисто практичен план на организиране на обучението отпадат времето за транспорт, недоспиване, лошо хранене, носене на тежки раници в начално училищната възраст, развиването на епидемии. Знаете, че струпването на хора на едно място няма как, нали? То е предпоставка за развиване на епидемии, за бързо разнасяне на болести. Така се увеличава, т.е. отпадайки тези недостатъци, се увеличава времето за реално усвояване на знание, постига се по-добра здравна и физическа форма на детето, увеличава се времето за творчество, комуникация и забавления, проблема с насилието на практика отпада, липсва, поради по-голямата наситеност на възпитателното време. Относно усвояването на знания по време на обучението, процесът е динамичен и има своите спадове и възходи.
поради индивидуалните личностни и възрастови особености на всеки ученик. Но в края на различните степени на обучение, на образование, обикновено децата бележат показатели над средното ниво. В този случай се базирам на данни на Асоциацията на домашно образование, както и на личен опит. Домашното образование изиска ангажираност и посветеност от страна поне на единия родител или наемане на външен човек за тази цел. Знам и такива случаи. Това е фактор, към който трябва да се подхожда отговорно и обективно. Т.е. реално да си прецениш, имаш ли това време, имаш ли този капацитет и възможност, включително и финансова. Домашното образование е частно образование. В интерес на истината е най-евтиното частно образование. И така, домашното образование обаче няма претенцията да бъде панацея на съвременното общество в сферата на образованието. То е само една алтернатива, която всеки има правото да избира. Благодаря за вниманието.